Здравейте, показвам ви едно великденско зайче на колежката. Само да видя. Рускиня е пасхална и зайчик. Две чертички вертикални. Папетельна и мастер-клас. Крючком мастер-клас се изписва с думи, а не съкръщение. Пак две черти отвесни. Ако искате да си го изплетете, защото аз ще ви покажа и по-точно ви показвам готовия продукт. Изплита се цялото, което е във форма на яйце. А в майсторския клас са показани пластмасови очи и нос, обаче мене очите ми свършиха пластмасовите, затова съм ги избродирала. Носа също. Изплитат се по-отделно всяко ухо, а ръцете и краката са еднакви. Пришиват се, нали, като се изплетат, се оставя дълъг конец. Също така опашка се и плете, но тя е малко по-различен начин се плете от ръцете и краката. Ето, обърнах зайчето, за да видите и опашката. В опашката има малко напълнител, силиконов пух. Аз го вада от възглавница. Да си го обърна обратно. Още има и едни избродирани как да ги нарича, галъчки са по-руски, птиченца, дето са, както в тетрадките, когато проверяват учителите, отбелязват, че с този знак отбелязват, че е проверено. Аз съм правила един път такова зайче. Това ми е второ. Сивият цвят е много подходящ за зайче. Тялото е напълнено с силиконов пух. Но тези галъчки не съм ги направила, може и без тях, защото на зайчето много интересно какво ще символизират тези галъчки. Така, казах ви как е озаглавено видеото, което гледах, за да направя това зайче, за да може, ако някой има желание да се изплете, но условието е да владее руски език. Младите в момента владеят, и то, които владеят английски език. Условието е да владеят чужд език и да знаят как да имат основи в плетенето на една кука. Вече има и българки, които показват майсторски класове. Една от тях е Преждина. Сайта е Преждина, или по-точно YouTube канала. Аз също съм показвала някои амигуруми, японско изкуство, как се плете, но предвид, че се отказах да монетаризирам канала си, макар че получих предложение да го направя, не успях, получих второ писмо
И като ми каза един колега, че дават една сума, взимат двойна, се отказах съвсем. И ще остане за удоволствие да правя този канал, а и другия. Ако ви хареса видеото, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!